публиката и нашия колега Спас Кьосев, който има особено отношение към тази игра. А ние се връщаме на терена, за да видим дали тази защита ще даде същите плодове на Левски, каквито даваше преди малко. До този момент опитите от тройката на Лукойл Академик са неутрализирани. Карамфилов към Митко Ангелов, който е на тройката. Забави се Митко, но все пак изстрелва. Много труден шут на Митко. Тройка. Разиграва се господин Браун. Ето вече показва за какво е в отбора на Лукойл Академик. И то точно в най-важния момент. С 12 точки в момента е най-резултатният от състава на гостите. Отличен пробив на Ивко. Ивков. Да видим дали ще справи при изпълнението на двата фала. И ще увеличи разликата за своя отбор. Трябваше да е по-концентриран. Направи толкова много по-сложни неща, отколкото да вкара от линията. 4 точки за него. И 3 точки преднина за отбора на Левски. 53-50. Атака на Лукойл Академик. Христо Захарев. Браун. Имаше възможност да изрази резултата. Бърза атака. Недобро решение на павката. Иванов. Също недобро решение според мен на Митко Ангелов и прибързаха и двамата в тази атака. Много важен кош беше това за тях. Стратегически. Съгласявам се с теб. Можеше да изчакат да намерят по-добър подход. Какъв чадър и то на Тери Смит. Ивков прави матч. Ивков изгрява в този матч. Запомнете това име, уважаеми зрители. Поредна грешка. Забивка на Алекс Симеонов. 7 точки преднина за Левски, 57-50. Кой би могъл да повярва това преди началото на този двубой? Тройка. Тери Смит върна леко успокоение. Внесе леко успокоение в редиците на Лукойл. Но Левски продължава с добрата си игра в нападение. Дават всичко момчетата в този матч. Дават всеки един от тях. Това се вижда с просто око. Не е нужно да си специалист. Дават всичко от себе си. Сигурен съм, че след този двубой няма да имате капка сила останала в телата им. Двадесет и седма точка на Павел Иванов, капитанът на Левски. Освен че остана в тези тежки времена в отбора на Левски, капитанът е истински пример за останалите и на терена. Така наречения ербол за Христо Захарев.
Карамфилов. Сега трябва да успокоят атаката. Ивко. 9 точки за Ивко Ивков. Първа негова тройка. Залата е на крака и му ръкопляска. Прегръщат го съотборниците, защото виждат, че в този двобой Ивко Ивков е онзи кос, който изважда от ръкава Константин Папазов. Дълбоко скрит. Дълбоко скрит, неочакван. Забивката на Алекс Симеонов преди малко от поредната грешка в нападение на Лукойл Академик. 9 точки е разликата. 6 минути и 12 секунди преди края след тази тройка. И то благодарение на абсолютен новобранец. То може само да ни е радва. Наистина. Изгряваш, така да видиш една изгряваща звезда. На някой да му изгрява звездата. Всичко това, Георги, показва, че баскетболът има своите дълбоки корени. Тази магическа игра посява своето семе къде ли не, както ти каза. Точно така. И ето, че пред нас в този момент избуява едно създание на българския баскетбол и можем само да се молим той да бъде този талант, разбира се, защото това е един талант, да бъде доразвит, а това да бъде само първото стъпало в една дългогодишна и знаменателна кариера. Дори отбора на Левски да не победи в този двубой, всички ще се тръгнат с едно добро чувство, че са видели хора, които са дали всичко от себе си. Ивко Ивков, момче от школата на Балкан, играе в момента в Левски и прави мача на живота си в Левски. А защо не е там? Този въпрос също може да си го зададе човек. Абсолютно си прав. Да видим сега Крис Минков. Тройка. Минков връща отбора си в матча, според мен, с тази тройка. 6 точки за него. Беше нарушение номер 10 от снемането от Академик Крис Минков, четвърто състезател. Определено отбора на Лукойл изпитва трудности в този момент. Играчи са принудени да играят на неспецифични за тях позиции. В този случай специално Веско Веселинов, който е принуден да играе на позиция 5. Или Митко Димитров също и той на позиция 5 в хода на матча. И това наистина оказва влияние понякога. Далечния обстрел, който предприемат домакините, не дава резултат, но продължават да се борят лъвски в защита. Печелят топки и шансове. Отличен Алекс Симеонов. Доста зряло играят за възрастта си отбора на Левски. Тери Смит. Постепенно Тери Смит се опитва да натрупа своя обикновен актив. Има 11 точки. И Митко Ангелов отново се появява за своя отбор. С 14-та си точка. Смит. Четири минути и 5 секунди. Какво ли ни предстои да видим? Смит, както ти каза,
Ербол. Нещо Ербол. много нехарактерно за него. Това не е онзи Тери Смит, който наблюдавахме в правец. Така, наистина. Наистина е така. Само можем да гадаем каква е причината. Карамфилов облича двама души. Намира Симеонов. Изстрел на Симеонов от далечно разстояние. Митко Ангелов. Митко Ангелов поднесе на тепсия топката на Отличен Митко Иванов. Ангелов. Ветерана на Левски. Дава всичко от себе си за своя отбор. Не вярва на очите си Йовица Арсич. 10 точки е преднината. 3 минути и 14 преди края. Дали ще издържи отбора на Левски? Дали няма да се пропука в най-важния момент? Ивков овладява борба. Но те напълно заслужават победата, според мен. Карамфилов срещу Браун. Повлече се Карамфилов, но топката е в отбора на Левски. Този път Ивков не успява, а Митко Ангелов прави тактическо нарушение, за да спре атаката. Това е негово, за съжаление, четвърто лично нарушение. Ще издържи Митко Ангелов, ще издържи до края. Той е много опитен състезател, знае какво да направи в този случай. И двамата основни високи състезатели, Алекс и Митко Ангелов, увисват с 4 лични нарушения. Карамфилов мисля, че и той върви по тези стъпки с това си нарушение срещу Тери Смит. Четвърто и за него. Четвърто и за него. Нямаше начин това да не се случи на Левски. И за мен дори това, че се случва 2 минути и 35 преди редовния край, преди края на редовното време, е добър показател за този по принцип състав, който излиза в изключително намален като бройка и като качество. Като качество най-вече. Но видяхме, че качеството може да се компенсира с желание. Каквато е класа да имаш, нямаш и желание, не искаш и да победиш, много трудно мога да го постигнеш. 13 матча до сега. 13 победи, единствения отбор без загуба до този момент в първенството. Лукойл Академик дали няма да направи първа грешна стъпка. С нищо няма да навреди тази загуба. Да. С нищо по принцип няма да навреди тази загуба, просто ще мобилизира редиците за преди купата. Точно така, може би да има и добър ефект. Постепенно нападение за отбора на Левски. Търсят Павел Иванов в подкошието, който е пазен от Тери Смит. Добър тактически ход на треньорския щаб на Левски, според мен. Търсят предимството във всяка ситуация. До този момент се получава. Доста добре са разузнали съперника.
Алексимонов, тройка за Алексимонов. И от тук нататък става вече много трудно за отбора на Лукойл да се върне в мача и да го спечели. Но няма невъзможни неща в баскетбола. За първи път разликата е 11 точки. Смит я намалява. Събужда се, но твърде късно. Тери Смит. Много важна беше тази тройка според мен на Алекс Симеонов преди малко. Психологическата граница на 10 точки е премината и глътка въздух. Въпреки всичко смятам, че това не беше лоша атака. Гледна точка на печелене на време, но не трябваше да завърши естествено по този начин. Минута и 26. 9 точки. Изключително труден шут на Тери Смит. Нормално да не го вкара. Пише нарушение номер 34 състава на Лукойл. Димитър Димитров, 5 за 9. Смяна в отбора на Лукойл Академик на терена номер 32 Христо Захариев. И нашия герой е на фаул линията. Да. За изпълнение на 2 наказателни удара. Може да увеличи актива си Ивко Ивков в най-знаменателния дебют в баскетболно дерби през последните години, според мен, Жоро. Да, точно така. Отбелязва 10-та си точка. Макар че на хартия това не беше дерби. На хартия, да. Но всъщност се оказа нещо друго. Четиринайста точка за Дани Браун. Минута и 9 преди края. 8 точки. 8 точки. Топка на Левски. Изключително важно нападение за отбора на Левски. Ако отбележат кош, може би матч е 95% спечелен. Ако не успеят, има шанси нещата да се обърнат. Въпреки че в момента изглежда почти невъзможно. Да видим дали младите състезатели на Левски ще се справят в този момент. Това е един истински тест за тях. Под напрежение, възможност да спечелиш матч и то срещу най-добрият отбор в момента в България. Да видим какво ще ни предложат Константин Папазов и Тони Дечев като нападение. Като че ли беше най-изненадан Павката Янов, че остана сам. Да, че остана сам. Отлично изпълнение. Сега и топката е овладяна. Тактически фаул на Христо Захариев. Задължителен. И Ивков отново има шанс да увеличи своя точков актив. Трябва да поработи той от фаул линията. Но ето виждате, че и Папазов го окуражава. Ръкопляска му. Едва ли треньорът не съзнава, че Ивков не подведе доверието му в този двубой, въпреки че изпусна тези решителни 2 фаула. От тройката сега Минков
намалява разликата на 5 точки. 45 секунди. Почнаха да играят доста агресивно отбора на Лукойлите. Няма друг вариант, естествено. Въпросът е дали не е твърде късно. Но матчът още не е завършил. 40 секунди могат да бъдат твърде много. Могат да бъдат достатъчни за да спечели един матч. Как мислиш, Медо, дали има напрежение? И отново Ивков на линията за наказателен удар. Да. Този път той е безукорен. ...40 секунди и 6 десети до края. 6 точки. И тук мисля, че домакините печелят тази изключително важна борба. Няма за къде да бърза Павел. Правилно. Алекс Симеонов вижда фаул. Коридор, тръгва по него. Браун прави фаул. Фаул на отчаянието. Едва ли нещо може да се промени в оставащите 13 секунди и 8 десети. 73 на 67. На прага сме на една голяма сензация. Една страхотна победа. Една страхотна победа, извоювана с много дух и с много себераздаване. Типичен пример. Как трябва да потече всеки един матч. Един от тези, който остави душата си на терена, е Алекс Алексиев. Алекс Симеонов, извинявайте, с неговите 13 точки, след като изпълни точно двата фаула преди малко. Но, както ти казваш, напълно заслужена победа, защото Левски вървеше по възходяща градация. Поведе с една точка след първата част, с 4 след втората, с 5 след третата. И в момента преднината е 8, по-рано беше цели 11. Дано тази очертаваща се победа, освен всичко друго, мотивира повече хора да се включат в подпомагането на Левски с закупуването на билети за шоуто, което сините ще направят, шоу-спектакъл, който сините ще направят на 15 февруари от 15 часа в зала Арена Армеец. Бъдете там. Бъдете солидарни с този дух, с тази победа, с която отборът на Константин Папазов наистина само и единствено зарежда с много енергия и позитивизъм. Тук що бяха отсъдени 5 секунди на Крис Минков, не успяха да подадат топката от аут. Митко Ангелов с топката, фаул, ще застане на наказателната линия. Един от героите днес, човек с изключителен принос за този матч, за победата в този матч. Митко Ангелов дава всичко от себе си и спокойно може да се върне вкъщи с чувството за добре свършена работа. До този момент 14 точки. Той е втория реализатор след Павел Иванов, който има 30. Не само точките, и борбата, и желанието в защита, и играта в защита, и нагърбването в определени ситуации. Просто отбора на Левски имаше нужда от него, от тази солидност, която той внася като опит.
Браво за протокола. 16-та точка негова. И край. 77 на 69. Сладък реванш за загубата в Правец. Сладка победа.